Преди няколко години моя приятелка, която работи в фондацията, ние сме приятели от деца, ме покани на едно събитие благотворително бягане, в което аз се включих с удоволствие. И от тогава съм част от фондацията. На приятел не се отказва, няма как. Супер готино е, защото аз фондацията усетих като една голяма любов. Аз съм от семейство с две по-големи сестри и при нас любовта винаги е била водеща. И сега вече като баща на две деца, много ми се иска моите деца да растат в свят с любов и повече емпатия, така че е супер готино да си част от фондацията. Моят основен опит с фондацията е от миналото лято, когато бях водещ на тяхното събитие Вечер на скритите таланти. Събитие, което подкрепя и събира пари за детската им къща, която между другото е подкрепила над 80 деца, откакто е създадена. Събитието беше толкова прекрасно, аз толкова много се изкефих, че им казах, че искам да бъда абонирания водещ на всичките им събития. И те го спазват между другото. Когато не мога, тогава си намират други някакви заместители мои.